16 американски военнослужещи са загинали при катастрофа на транспортен самолет в щата Мисисипи. Първоначално се съобщаваше за 8 жертви, но после стана ясно, че са загинали всички на борда. Самолетът KC-130 на морската пехота на Съединените щати е паднал в делтата на река Мисисипи на 130 км северно от големия град в района Джаксън. Отломките са разпръснати в радиус от няколко километра. Телата на някои от жертвите са видяни на магистрала, която е на километър и половина от точката на сблъсъка. При падането си самолетът се е запалил. Причините за катастрофата се изясняват. Очевидци са видели военния самолет да лети на зигзаг, а единият от двигателите му да пуши.